Здравейте на всички! Днес ще караме малко Боровата гора, тук в Горна Маня, защото ми се кара супер много, пък няма с кой. И предполагам се видим горе, най-отгоре на нашето трасе. Така че, приятно гледане! Това, което е в Боровата гора и го карам аз от най-горе в началото на гората, е ето това. Реално като се спуска надолу по това не се вижда по такъв начин. Това е ужасно. И е кално. Аре не е кално много, ама много е хузгаво. Айде, като го изкатера, ще видите какво е. Сега вече сме горе. Приготвяме се и тръгваме. Само съм гледа да няма коли. Айде, караме. Смея скорост е. Опа! Тук направо влизам. Мало не виждам как. Малин, къде влезнах, бе? Тук правата. Излизате в скопчетата. Мали, отрепах се. Мали за малко. Трябва се навърта яко. Мали, не мога да завиваме. И кейсмо. Виждате се. Да, то ме спира, бе, човек. Уй! Пах, тишината. Ха! Кална! Ай! До тук беше. Сега се прибирам и се включвам набързо да ви кажа, очаквайте видео в събота, където ще караме с Влади. Така че абонирайте се за канала и чукнете камъката да не изпуснете някакво видео. Айде!